www.dstv-bg.com. В самото начало на нашето предаване ви обещах доста изненади. Жулиета е една от тях. Тя е тук до мен, беше и на сцената и вие видяхте тя какво може. Сега е ред да ви представя момичето, което мисли, че може да пее и да преценим дали тя наистина може да пее. Певицата Рая. Тя е тук, за да стане част от екипа на DSTV и High Music. Господин продуцент да слуша внимателно и да си вади изводи. Рая, готова ли си? Заповядай. Само искам да задам два въпроса. Заповядай, Рая. Заповядай тук на... Извинявай. Живеете. Първо искам само да кажеш на колко години си, откъде си? На 27 години съм, от София съм. От София? Коя песен ще ни изпееш? Иленеца. Иленеца. Ти си, стискаме ти палци, с тебе сме абсолютно всички.